Една от летните емблеми на града, националният конкурс за поп-песен «Бургас и морето» се завръща. Заради COVID-пандемията и засилените противоепидемични мерки, миналата година той не се проведе. Фестивалът привлича десетки талантливи музиканти от цялата страна. Ние сме щастливци, че този конкурс реално се провежда толкова години и единственият конкурс, който остана през годините в България. Това издание на Бургас и морето ще бъде малко по-различно от предходните. Тази година, веднага след като бъде направен подбора на 12-те песни, те ще бъдат качени в специално направен YouTube канал, където хората ще могат да ги слушат предварително, да дадат своя глас в платформа за тях и реално техния вод заедно с тези на журито ще определи победителите. За първи път фестивалът се провежда през 1973 година под името «Песни за Бургас, морето и неговите трудови хора». След 13 издания конкурсът спира да съществува. През 1996 година е възстановен и превърнат в емблема на морския град. И за нас наистина е важно, както за града ни, така и за цялата страна, да има такъв фестивал, където да могат млади автори да показват своите песни, да създават музика, която е слушаема за млади, за по-големи, за всякакъв вид, така мога да кажа, възрастова граница, за да може наистина българската музика да съществува и да радва хората и феновете. Срокът, в който желаещите да участват, трябва да представят песента си е до 4 юни. От всички тях ще бъдат избрани 12 изпълнители, които ще се качат на 31 юли на сцената на Летния театър в Бургас.